И здравейте хора, днес сме да почваме, днес играме на One Arm Cook. Абонирайте се, лайквайте, споделете с приятели и да почваме. И така хора, сега ще готвим на ето тези хора. Какво искаш, господине? Как се взима поръчка? Аз ще видя тия тук. Не знам. Мисля, че трябва да готвим. Опа. Да. Оставам го взема- тук. Вземи кремвич. един кренвирш и ще го сложа тук. Да се попече малко. Хляба трябва ли да се пече? Мисля, че хляба не трябва да се пече. Абе ще го сложа малко и него. Какво искат ти? Искат... Един иска хот-дог, другия иска... Не знам какво иска. Тублерон. Добра. Ама хляба ще го изгориш. То си пише кукет и не е кукет. Ама То кремвирш е за Дидо, някой човек. малко така отдалечи си гея. Така, да. Абе, трябва да го нарежеме. Нарежи го. Да, бе. Да, аз ще го нарежа. Аз го нарежих. Аз ще го Не, бе! нарежа. Давай, слагай го. Не. Слагам го. Давай. Я го такова. Така. Давай. Абе, чакай, ще им го дадем по-отделно. Аз го изпуснах, чакай. И аз го изпуснах. Заповядайте, господин. Господине, вие какво ще желаете? Мисля, че ние сме ни готвачи. Абе, трябва да... Абе, то трябва да е в чиния, бе. Аз поръчах такова, каквото искаше той. Давай, ти готвя, ще направя това в чинията. Добре. Чакай. Малко се бутна. Още едно ли трябва да слагам? Май да. Е доставката. Чекай, баце. Идем. Има мишка. Абе, ако сготвиме мишката, ще е хубава ли? Не мога да излезнем. Абе, що не мога да излезнем? Това е моят ходок. Отивам да взема доставката. Взех доставката. Съжалявам за неудобството, заповядайте. Опа. Ето ти сосичет бред. Проблем, пожар, колега, Остана. колега, пожар. Не. Колега, пожар. Колега. Това дали някой ще го яде? Това дали ще го яде някой? Аз виж, че е перфектно за ядене. Стига толкова, че направи всичко в нехубави работи. Някой го изяде. Не му хареса. Не. Аз мисля, че Къде е другия мивката? път, че много ще му хареса. Ама ядат ли го вече? Изядоха едно, ама не беше това, което искат. Ето така трябва. Не Така. винаги е това, което Трябва да иска. съберем $93 за 105... Не. Трябва да съберем $125 за 150 секунди още. Това ще ги направим. Така, sausage and bread. Слагай го тук. Ама и това е тук. Не. Така, готово. Ама забрави другата част, колега. Всичко си тук. Слагай. Давай. Колега, да. Не. Да. Колега, добре. Готово. Така, добре. Перфектно. Заповядайте. Колега, много е добре. Плюс $4. Плюс Плюс 4. 120 секунди. Опа. Това малко го Гледай как фърляш, го ще целва. го не скарат. Оцели. Добре. Вие сте готов за поръчка. И вие. Ама аз не поръчах Един това. кремвирш. Готово. Една чиния. Мишките взимат храната. Не. Дръж ми. Не. Дай да изпечем едната мишка. Дай служи там. Сложи на скарата до готовата такова. Чай да взема една чиния. Слагай. Чакай, аз ще дам хляб. Мръдни. Доставката идва. Ето ви кремвирш. Не ми пука. Хляб? Amazing. Забравих хляб. Мръдни. Ще изпусна влака. Вие искате... Отивам да взема поръчка. Още един кремвирш. Трябва да спреш водата, защото ще стане наводнение. Няма. Аз съм увидял всичко. Почти съм сигурен, че ще стане наводнение. Не. Няма шанс. Мисля, че ще стане наводнение. Я дай една чиния само. Давам чиния. От земята ще дам, или не? Добре. Айде. От земята. За да не е от земята. Ето така. Слагам хлебчето. Аре бе, хлебче. Сложи хлебчето. Служи е тук. Ето ти е тук. Не е фана. Sausage and bread. Ето, заповядайте. Аз правя много. Мятам, че... Мисля, че много им харесва на хората. Аз мисля, че трябва да измия чинията. Аз ще измия чинията. И тази... Как се мие чиния? Просто я поставяш. Така. Мисля, че така се измият. Да. Мисля, че Мисля, не че се скоро мият. се измият. Не, мият се, повярвай. Ето готово. Мият се мият. Едната я измих, другата я измих.
Тая ще я взема от земята, че ми харесва повече като от земята. А дали Аз ще е ще- хубаво Ще отида да мишка? взема доставката. А, добре. Опа, сега Ето. хлебче. Ти искаха само хлебче. Още клиенти нямаме други. То май няма повече хора. Еми да изчакаме. Ние сме Дай сега. най-добрия магазин. Давай, да се подредиме малко, че... Оцелях мивката. Клиент, Мисля, че трябва да оберем кремвиршите по земята. клиент. Готови сте, да, какъв? Абе. Един кремвирш и един хот-дог. Заповядайте кремвиршът. Много хубав, нали? Има ли Много човек, хубав. който иска и двете? Да. Правим. Обаче иска хот-дог. Свърши времето. Не получихме нито една звезда. Нека направим още една. И така, намираме се в бургер, нещото на шефа ни. Тук да нарежем малко кашкавал сирене. Аз ще режем. Трябва да нарежем. спечелиме $250. Господине, какво искате да ви ударим едва шама? Чизбургер! Един чизбургер, два чизбургера, един хамбургер. Давам. Къде е скарата, ако мога да попитам? Това е скара, май. Да. Май ще извада Слагай хлебчето. да има кюфстенца. То как се реди всъщност? Еми, слагаш хлебче и там редиш после нагоре. Аха, да. Дай ми кюфтенци. Така, чизбургера какво ни трябва? Хамбургер и чиз. Я дай то слуш. Да го срежеме. Слагаме кюфтенце. Трябва ни шиния. Това от земята така се Ето ползва, ти чиния. защото е по-вкусно. Дай. Дадох ти. И как да го сложим сега да не се разпадне? То трябва да е в То чиния. трябва да е в чиния, да. Чакай да сложи така отгоре. Добре, ти сложи. Така, първият клиент, заповядайте. Изяда го без питката. Ми каза това. Стана инфекция. Какво стана? Бутнах всички чини на земята. Добре, ще Но то така трябваше да стане. Мишко. Слагам я на скарата аз. Тя е за талисман. Тя не може да се готви. Мога да я сложа във фризера, обаче. Тя във фризера мога да замръзна и после мога да сготвим. Пожар, колега. Как пожар, бе? Какво стана, бе? Колега, пожар. Какъв пожар, бе? Изгорях бургерите, бе, мен. Нося поръчката на хора. На. Така, взема това с тази питка. Някой иска ли беконен? Беконен бургер искат. Той какво е? Кажи ми какво е. Същото като бургер, само че с бекон. Ама отгоре ли, отдолу ли, откъде? Няма значение. Добре, дай ми един бекон. Ето, сега ще дам. Ама има изпекал съм. Чакай, ще го сложа. Ти го взе. Ай! Всичко изфръкна. Ние много играем по принцип игрите. Да. Сирене трябва ли? Не. Мисля, че трябва. Трябва. Пак такова. Пожар. Проблем. Колега, трябва да поръчаш нови, че изгорях всичко. Ето ти бейкън бургер. Това не беше каквото поръчах. Как не беше? Той нещо се объркал, човек. Чакай, ще му дам изгоряло. Сигурно е по-хубаво изгоряло. Тук горят някакви неща. Тук горят още неща. Така ще му хареса повече. Ето ви майонеза. Ние сме едни майстори. Това дали трябва да правим нещо с него? Това според тебе за какво е? То всичко трябва да се пече. Ай! Това какво е? Това да не е да трябва да се стопли. Какво правиш, колега? Поръчам някакви работи, ама май скачих всичките пари без диска. И че останахме без пари. Това не е от най-добрите неща, ама... Кога сме зле и така да сме. Беги вземи поръчката. Отивам да взема работите. Свирни. Свирни. Колега има 20 кашона. Колега, май съм поръчал само сирене и питки, забравил съм другото. Има само си им предлагаме хляб и сирене. Какво се прави? Ready to order. Чизбургер. Добре. Едното чиз е навънка за мишките, защото малко го изпуснах. Месо ще му сложа това.
Трябва да направим поне едно издателство на бургер, който е както... 4 секунди! Бързо. Не. Дръж. Нямаме Не. пари, колега. Еми, и това беше от видеото, хора. Ако ви е харесало, абонирайте се с камънката. Лайквайте на 10 лайка следващото видео. Ако ви е харесало, споделете с приятели. Ако е харесало тази игра, Alan Cook, ако искате да я играете в Steam, безплатна е. Ако искате втори епизод на нея, 10 лайка качваме следващия епизод. Пишете коментари. Какви игри да играеме и Да. ще се видим в другия клип. Чао!